С Митко се познаваме от доста време, от началото на моята творческа кариера като млад режисьор в Пазарджишкия куклен театър. Тогава, заедно с мои колеги актьори, направихме едно представяне на литературното му творчество за деца и имахме голям успех. Впоследствие в годините съм работил върху негови приказки, предназначени за театър, в куклените театри в Хасково, в Търговище, в Сливен, Ямбол, Пазарджик. Приказка на сън или Рошлю и кончето. Магаренцето Ритлю. Къде ми е зелената шапка или приказка за светофара? Шуши. Това са все заглавия на представления, които са радвали малките зрители в театрите, в които съм работил и са ги вълнували с теми като приятелството, добротата и смекото си чувство за хумор, което са излъчвали те.